Днес се включвам, за да ви запозная с новия ни технологичен шедьовър, а именно лазера X-Laser Pro на италианската фирма Biotech Italia. Защо се спряхме именно на X-Laser Pro? Просто е, защото той предоставя възможност за подключване на 7 различни медицински апликатора. И с тях имаме възможността да обхванем всички медико-естетични приложения на лазерите само с една лазерна платформа. И това го прави един чудесен избор на малки практики, на специалисти, които сега навлизат в естетичната дерматология. Специалисти, които фокуса им не е само лазерна дерматология, а такива, които са с интерес да покрият и лазерната естетика. Защото X-Laser Pro дава възможност за всички познати медицински лазерни терапии само от една лазерна платформа.